Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да направите вашия факел да лети във въздуха. Сега, най-важният материал трябва да си го вземете с команда. Ето тук от команди. Моят приятел ми написа командата, аз не я знам, но мога да ви покажа само как изглежда материала. Ето така изглежда, вижте. Като го махна, вижте, не го виждам. Когато го сложа, виждам всичко. Ето, виждате. Този блок казва се бариера, вижте. Ето сега го държа. Сега като не го държа, всичко изчезва. Опа, чакайте, че щупих. Това е. Като цяло, ако знаете тази команда за този таен блок, напишете командата. Може да изненадате някой приятел или по-точно да го пранкнете с този хак. Така че като цяло това беше видео. Надявам се да ви е харесало. Оставете по един лайк и се абонирайте за канала. А сега от мен, чао!